Така, добър вечер. Казваме на Рени, певицата, жената, която успя да направи единствена мост между България и Сърбия в така наречения поп-фолк или тяхната естрада. Как се чувствате тази вечер? Изглеждате феноменално. Здравейте и от мен. Чувствам се прекрасно, много развълнувана, разбира се. Като каза мост между България и Сърбия, се сетих, че преди години направихме концерт с Шабан Шаулич и Мирослав Илич, точно тук отново в тази зала едно на НДК, под наслов "Мост над Балканите". Така че дали е мост над Спомням си. Балканите или мост между България и Сърбия? Ами по-скоро на Балканите, да. Права сте. Да. А, предполагам, знам, че за вас е чест да сте отново за пореден път рамо до рамо с голямата Лепа Брена. Как се Да, чувствате? между другото, за трети път съм на нейн концерт, за което много благодаря на организаторите, че отново имам тази чест да присъствам и да сме заедно на една сцена. Мисля, че беше още 2011 година, когато тъкмо бяха построили зала Арена Армеец, тогава се казваше. Да. И тогава Лепа Брена имаше концерт там. Бях поканена да открия концерта. Тогава за първи път български изпълнител стъпваше на тази сцена изобщо. Спомням си, да. След това 2017 в Пловдив направихме голям концерт и ето отново сме заедно. Но мога да кажа, че и много преди това сме пяли на една сцена на Знаем Grand всички. Production. Да, вие сте единствата, която наистина присъстваше на новогодишни програми. Аз Да. поне съм гледала всичко, защото съм родом от Видин, така че следях всичко много, много отблизо. Да, беше така че вие много наистина, да. хубаво. Тези програми, които правяха тогава новогодишните, страшно много се забавлявахме. Всички изпълнители бяхме там, пеехме, танцувахме. Атмосферата беше изключително приятелска. Така е. И тогава също сме били на една сцена с Брена. Да. Липсва ли ви сега това, като казахте приятелство, защото знаете как са нещата, нали, вече Пайнер не обединява всички изпълнители, както едно време беше с концертите, сега всеки си е, да кажем, едноличен търговец. Липсва ли ви това време? Така някакси мога да се да събирате кажа, заедно. да, наскоро така ми попаднаха стари клипчета от различни програми, които отново сме снимали, заедно с изпълнителите на Пайнер, отново в различни случаи, или коледни, или новогодишни програми. И тогава пак така се събирахме заедно и Да. беше забавно. С повечето от тях си останахме в близки отношения, поддържаме контакти. Но в последствие се появиха много изпълнители, станаха много Много. наклона. Много Да. наистина. И така малко се поотдалечиха нещата. Да. Знам, че вие се завърнахте след много дълги години, живяхте в чужбина, но доста бързо се завърнахте на българския пазар, на клубни участия имате много участия. Как успяхте? В смисъл, всички знаят, нали, коя сте, вашите хитове се пеят до ден днешен и от малки, от големи, но наистина сме щастливи и ние като ваши почитатели, че успяхте. Трудно ли ви беше? Да, доста дълго време отсъствах от сцената, около 4 години, което е убийствено и е смърт за един изпълнител, защото постоянно се появяват нови, постоянно се правят нови песни, през 3 месеца се пуска нещо ново и много бързо се забравя предишното и старото. И когато не си в полезрението и не се въртиш тук в това пространство, много бързо те забравят. Но благодарение на всички тези хитове, които съм направила през годините, хората много бързо си припомниха за мен. Да. Хитовете "Искам те", "Плакала съм нощем дълго", "Като птица съм птица, свободна", да. И сръбския вариант, който ми "Влюбих е се любим. опасно", да. Много са песните. "И за теб ли е така" с Орлин Горанов. "Не се страхувам", да не ги изброявам Да, всички. те наистина са Но много. това са вечни хитове, които ще останат в времето. Слушат се и от млади, слушат се и от Така е, стари. така е. Така че благодарение на тези хитове аз успях така Да. бързо, но никак не беше лесно да се завърна отново на сцената. Да, благодарна съм, че имам толкова много участия, толкова много почитатели.
заведения, зали, където и да отида, всичко се пълни Да. и минава супер успешно. След толкова много албуми, нещо подготвяте ли? Да, подготвям изненада за моите почитатели. Може би около Коледа или преди Нова година ще пусна клип, ще заснема съвсем скоро. След това през новата година също подготвям нови песни, така че винаги има какво да се Винаги прави. има, да. Интересно ми е, коя най-много песен си иска на вашето участие сега? Това са тези, Това, които изброих. казахте, да, и аз предположих, защото някой път има изпълнители, които наистина хората, да речем, 5 пъти искам само като птица и това е. Иска се, да, много се иска тази песен, просто се харесва изключително много, но от последните песни, които направих през последните години, най-много се харесва песента Газели и хиени. Да. Случвало ми се да я искат и да я поръчват хората. Освен това и фолклорните песни, които направих, песента Празник, Момино цвете, музика свири, все песни, които се играят, танцуват с голямо удоволствие. Да. Бихте ли казали нещо за личния си живот? Дали имате сега половинка, някой, който наистина ви подкрепя в всичко това? Защото няма да кажа ново начало, защото вие сте достатъчно позната, но все пак да кажем ново начало за много нови проекти. Да, аз имам чувство, че колкото е по-успял човек или колкото е по-известен човек, някакси самотата го съпътства и е неизбежна. Не, нямам човек до себе си. Може би този човек, който трябва да е до мен, трябва да е по-успял от мен, за да няма комплексите, когато стои до мен. Опитвала съм да имам връзки, но се вижда това, че се чувстват леко комплексирани, което на мене ми е чудно и странно. Защо? Защото аз се държа много добре с всички хора около мен. Аз съм човек като всички останали, с абсолютно същите нужди като всички останали хора. Но не говоря само от мое име. Общо взето, успешните и известните жени в България трудно намират половинките си. Да. Да кажете, да речем, име с ваш колега, който през годините може и сръбски, разбира се, и балкански, така, защото сръбски е много така еднолично. С когото сте наистина, може да кажете, приятели. Мога да кажа, че с Десислава сме много близки. Тя написа песен за мен миналата година, направих тази песен. Заедно я изпяхме песента. Така че моите почитатели могат да я чуят в YouTube. Да, благодаря. Нещо нашите читатели да ги поздравите, може би. Това ще е скоро, но все пак предстоят новогодишни празници, нова година, така че на вас какво си пожелавате, може би първо? Аз в последно време благодаря. Само благодаря на съдбата за това, че съм жива и здрава. Аз, децата ми, майка ми, семейството ми като цяло, всички мои близки и приятели. И за мен това е най-важно. Здравето. Когато всички сме здрави, тогава всичко лесно може да се постигне. Така че аз пожелавам и на теб, на твоя екип и на всички читатели и слушатели само здраве. Благодаря. И на вас аз ви пожелавам наистина здраве и никога не се отказвайте пред нищо, защото няма да казвам за години, но ние, които сме на средната възраст, сме много по-добри от младото поколение. По-борбени сме, защото така, че не ни е дадено нищо наготово и сме свикнали да си се борим и да си постигаме целите, докато по-младото поколение някак си е по-комерциално, така свикнали са по-наготово да получават и да приемат нещата и за това не се и борят, което наистина е загуба за самите тях. Да, аз ви благодаря много, че отделихте. И аз благодаря. Пред такъв важен концерт наистина и за вас, и за Лепа Брена. Благодаря и успех! Благодаря от сърце!